пейзажа на старата българска столица Търново и пейзажът на една друга стара българска столица Охрид. Архитектурата на къщите, външният вид на църквите, начинът, по който е подреден и изграден целият град. Всичко това показва, че населението, което е живяло тук през средните векове и до най-много време, е било българско и е било част от общата българска народност, която е живеела на Балканския полуостров. В Костур се намира гробът на Павел Смелас. Това е един от най-почитаните гръцки национални герои, почитан като първомъченика на македонската свобода. В гръцката история Павел Смелас е митологизиран, но за българската история той е известен с това, че е главният идеолог на андартското движение, което в продължение на почти 5 години до 1908 година непрекъснато тероризира българското население в Егейска Македония. Когато навлиза с първата андартска чета в българските села в този край, Павел Смелас бързо разбира, че тези, които е дошъл да освобождава, не разбират езика, на който той им говори. И идеята, която в началото имал за освобождение на местните гърци, бързо се трансформира в идея за погърчване на местните българи. Мелас бързо намира смъртта си в борбата с четите на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация, след като в двубоя си с известния и прославен войвода Митре Влаха от Кономлади е издаден на турците и ликвидиран от тях в сражение в село Статица. Въпреки всичко, за гърците днес Павел Смелас е национален герой. Село Загоричани, известно като Малката София, е било едно от най-богатите и най-големите села в Костурския край. Неговото население, което в отделни моменти е надхвърлило 5000 души, е било известно с непоколебимия си и твърд български дух. То се е съпротивлявало най-яростно на гръцките попълзновения в Костурско и затова е било неколкократно опожарявано от андартските банди. Най-зловещо е клането, което гръцките андарти подготвят на жителите на Загоричани през пролета на 1906 година, когато след напускането на селото от почти всички мъже, които заминават за Горбет, андартите го обкръжават и нападат с невиждана ярост. В неравната битка загиват 67 жени, деца и старци. Почти цялото село е изгорено, а малкото хора, които успяват да се спасят, или побягват из околните планини, или се укрепяват в старата църква, която и до днес пази следите от битката с гърците. Не живи никой сега. Никой. Тук са на направление носи. И днес хората в Загоричани говорят един от най-автентичните български говори. За съжаление обаче, пред камерата местните българи мълчат. Крепостта Мъглен, от която останки са запазени до днес на хълмът в средата на Мъгленското поле, на който е била построена,
е била една от най-важните крепости в централния дял на Егейска Македония. От тук идва търговският път, който е свързвал Вардарска с днешна Егейска Македония в посока Солун. Цялото Мъгленско поле, изключително плодородно и богато, е било населено с българи и днес то продължава да бъде населено с българско население, въпреки наличието на гръцки преселници, дошли в този край в най-ново време. В град Съботско, чието гръцко име е Аридея, се строи първата македонска църква, която се изгражда от местният архимандрит Никодимус Царкняс, който е българин. За съжаление, тази църква се подпомага от македонската държава и поради тази причина в нея службите се водят на така наречения македонски език, който представлява български диалект. Но гръцката държава е предприела съдебно дирене срещу архимандрит Никодим, в резултат на което строежът на църквата е спрян, а службите в нея забранени. Въпреки това, в нея се събират българи от всички краища на Егейска Македония, които свързват тази църква по някакъв начин с надежда за промяна на ситуацията в Егейска Македония и с надежда, че един ден те ще могат да имат всички малцинствени права, които са гарантирани на всички малцинства в Европейския съюз. През 19 век